Здравейте хора, сега ще видите Нинджаго. Очаквайте, сега започва! Слушайте ме всички! Първо ще се отървем от това. Твърде е мощно. После ще вложим цялата си енергия и няма да спрем преди да научим къде е Ву. Благодаря, че дойдохте тук. Измина доста време, откакто живеехме под един покрив. Какво? Удачно ли е да му кажем за това? Да ми кажете какво? Твоят глас, той е... по-нисък. Изглежда, че нашият малък нинджа е пораснал. Оставете го на мира. Еха, никога преди не съм виждал вълк като теб. Какво искаш? Сигурно си гладен. Дори не си го помисли. Ще се защитавам. Какво? Къде съм? Обратно в манастира? В нашия манастир? Колко време съм спал?